I Bog je dao lečebni svojstva na trevite, na biljke. I blagorazumnije čovjek njama da gi prenebregne. Da kaže, a, biljke će mi čelj. Ама може билка да тиче. Има много свидетелства на хора, които са били изцелени чрез билки. Аз съм слушал едно свидетелство на един болен от рак, който вече го изписват. Казват на жена му да си умре вкъщи. Обаче той през нощта сънува сън. Кажи на жена ти да ти бари отвара от това растение с големите листа. То е репи. И тя почне да реже от репия, да вари, отива на преглед, рака е изчезнал. Обаче вижте какво, спитат го, как стана, какво, кой те лекува. И пих репи и оздравях. Почват да пият, да правят чайове репи на други болни от рак, те не оздравяват. Разбирате ли? Всичко е индивидуално. Индивидуално е. Моя баща не можеше да спи царство му небесно и вика, не мога да спа по цели нощи. И аз се моля за него и виждам едно растение. То е пред очите ми, обаче не мога. Викам, Господи, не мога да го разбера кой е това. После пак ми се поеда. Три пъти, едно след друго, виждам го, обаче не мога да разбера кой е. И като излезна в градината и минах покрай него, го познах. А то е Касис. И аз му нарезах каси с едно клонче, уварих му и той си отрета, вика, както легнах с нощи и така се будих. Спах като агът. Почна да пия отвара от каси и спи като агът. Не знаеме, така че не може с лека ръка да отвърлиме билките, да кажем, а ние, защото има много такива хора, които аз ще ви кажа сега, пострадаха тия. Тази е починала. Надя. Надя е починала, лекарите казват, има захар, има и мерки. А тя гони демона на, как се казва там, на диабет. Демон на диабет, махай се от мене, не те признавам. Петър Борго, проповедник, тук проповедваш. Аз съм казал на диабета да си ходи, да нямам нищо общо с него. А ти си му казал, ама днеска е ден мисла на болните от диабет, нещо, чух нещо там. Ден на болните. Ма не може да му кажеш, ходи си, махни се от мен. И си умре, Петър Бог. Надя също. Кой беше друг тук сега на тази сина и на Добринка, не сина и мъжа й. Мъжа й на Добринка казал на сестра, аз не признавам високо кръвно. 170, 180, нищо не взявам и падна и умра. А той не признава. Ама какво като не признаваш? Разбирате ли? Затова ви казвам, не дейте ги слушайте тия фанатици, които няма да ходиш на лекар, няма да взимаш така, няма да пиеш бил. Не го слушай, защото ето го резултата. Един сте, друг си отиват. Не признавам високо кръвно, не признавам диабет, не признавам. Какво не признаваш? Защо не признаваш? Верно е. Сега вече са ги хванали там в Пловдив. Правят операции без да имат нужда хората от това. Но това е по целия свят. Мошеници на всеки. Но книгите трябва ли да изгориме на тези хора, които са така с окултизъм занимават? Самите книги. Ама самите книги, като го знае, че окултизъм изгори го. Не ти трябва. И ти тръбва. И на Мермерски ли или не? Мермерски не го знам, не го познавам. Тук една сестра каза, че е окултист. Аз не го познавам, не знам. Той събира от други сестри, викат, ама той събира от хората мнения, вика. Не той вика. Ама може да събира, ви сега. И Петър Димков е събирал да. От майка си, от баба си, неща, които, както ви казвам се, ето аз това съм го изживал за баща ми, ама на други не знам, които не могат да спат, дали ще им помогне. Тук има две цветелини и другите, ето не могат да спат. Ми да пробват, то не е отровно. Да. Да нареже малко от каси с едно клонче, да го вари и да пие. И ако спи, значи и на нея иде. И на нея. И то така е получено. И така хората се научили. И той е събрал, събирал е Димков, бил е в Русия.
офицер там, от Сибири събира, от други неща. Обаче, накрая, каква е истината? Тимков си е теророст. И той е и окултист. И когато гледа в окото ти, му говори тук. И му казва, това е така, това е така. Да, така е. Това е истина. Нали аз съм бил, бехме приятели с него. Сега искам да попитам, тази чанта ми е подарък от моята близка от Англия. Обаче вчера, като я извадих, аз я бех да искала. Виж какви неща има сега. Това петулъчки ли са или са цветя? Цветчета. За да я изхвърля, тя е скъсана. Ама не са цветчета, бе, сестро. Не са, нали? Петулъчки са, ама това е мала се. Ама да я хвърля? Ай ви хвърли, ако знаеш кой е, знаеш ли кой е Изавел? Трябва да я нарежеш. Изавел, знаете ли кой е? Майка на блудниците. Изавел. Но преди Изавел има друга майка на блудниците. Иштар. Иштар е майка на петулъчката. Има много петолочки, има червена петолочка, има черна, има бяла. Щото ето и това го намерих, което ми го е подарил една стрел от тази църква. Ама той е на звездички цялото, дали има някакво значение? Да. На звездички. Е, няма тук. Тук няма? Звездички. Няма ли това? Какво са? Аз ви предупреждавам, петолочки, черепи, кости, държите ли ги вкъщи, но това се прави умишлено в България. Умишлено се удрат тия черепи кости да вкарат този народ под проклятие. Разберете. На малки деца, на обувките, на това черепи кости. С нощи го гледам един по телевизията. Е такъв череп тук на нас. Какво е това? Символ на смъртта. Символ на смъртта е черепи кости. И това ли си ти? Ти одяла на купола и на децата си, обувки, дрехи и това ли? Какво ще донесете на децата с тия? Ама то е мода. Ема модата, откъде идва мода? От света. А какво казва апостол Яков? Приятелството с света е вражда против Бог. Вражда против Бог. Обаче от страна на света и от страна на ръководителите на църквите се доближават и размиват границата между църквата и света. Света вече е в църквите. Това е истината. Танцови забави, такива лотари, не знам какви работи, това, което е в света и което е мерност пред Бога, се вкарва в църква. И се превръща църквата в естрадни такива оркестри и театри. Да. А за на умрелите хора, ти ми каза един ден, Катя Савова, ми е подарила дъщеря и дрехи. И аз ми съм ги вземала. Обаче, нали каза, умрелите да отиде умрелото при умрелото. Да я не давам на друг, а да я хвърлям. Нали така? Дрехата от умрелите. Абе, ако е на баща ти, на майката ти, но сигурно не се притеснаваме. Не, това е от сестра. То не е осквернено. Когато е върху починалия човек дреха, а не дрехата му е в гардероба и той е умрал. И сега дрехата му е станала нечиста. Така ли? Как ще стане нечиста? Когато е върху човека, върху самия човек, е сложено нещо, тогава, когато го докоснеш или го целунеш, ти ставаш нечист до вечерта. Но до вечерта измиваш се, окъпваш си, вече не си нечист. То е писано там. А не може майка ти умрала и баща ти да не го целуваш. Защо, че станеш вече крайничен? Да, да не, може да бъде. Аз съм носил на баща ми такива дрехи или половини, нещо друго, па не чисти съм. Да питам, да знаеме. Трябва да правиме разлика, чисто или чисто. Но става дума дреха, която е облечена, е докосната от мъртвеца. От мъртвеца. Но ако този, който си е преминал, и е бил окултист и се е занимавал с магиостичество, еми и дрехите му са същи. Те са нечисти. И не само дрехите. Дома му е нечист. Но ще говорим по този въпрос за чисто и нечисто, защото вие си спомняте историята с едно едни годиници. Дойдоха при мен и ми носят покана за сватба.
идват в петък, сватбата е в неделя. И аз чувам, вярвам, че това е гласа на Святия Дух. Не благоволявам в тая сватба. Не благоволявам. И казвам на двама. И я питам годеницата. Да не ви утре в неделя да си неразположена. Да, отложете сватбата. Ама ние вече сме оговорили ресторан. Отложете сватбата, Господ говори, че си нечиста и ще се венчаваш нечиста. Отива, каза на пастира, той казал. И аз им казах, поговорете с вашия пастир. Те говорили с пастира и той ми казал. Бабени деветинини, какво чисто нечисто, бе, това е Стария Завет. Това е Стария Завет. Ожениха се, венчаха ги, аз бех на сватбата. Много шумна сватба, юрунти, гръмотевици. Живяха няколко месеца, 2-3 месеца и се разведоха. Не благоволява в тая сватба. Тя за времена, през това време, мина една година, ето като веде, донесе едно хубаво момченце и Количев ме пита, къде е бащата? Е, и бащата не го иска да се. Разведох. Какво става? Не слушаме! Моя Господи, моля те се отговори. И Господ като отговори, ние правим точно обратно. Ти после воле, ама Господи, нали, защо? Какво стана? Какво стана? Е, това стана. И сега пастира каза бабени деветини. И маса сестри от Конгрешанската църква, няма шо да го крия, те също казаха, какви сте глупости? Това е Стария Завет. Стария Завет ли? Стария Завет. Какво казва 17 глава от Откровение? А жената, голямата блудница, е майката на всички блудници и нечисти, нечистивци. Чашата е пълна с гносоти от нейното блудство. Има ли чисти и нечисти? Има ли гносоти? Еми има гносоти. Има гносоти. Ама то е духовно. Не е само духовно. Апостол Павел пише на няколко места, към Ефесяните, към Коринтяните, пише за тия неща и казва, очистете от себе си всякаква нечистота. Всякаква нечистота. Не се докосвайте до нищо нечисто, казва Господ и аз ще ви приема. Не се докосвайте до нечистоти. Ако се докоснеш, трябва да се измиеш, трябва да се очистиш. Ето казах ми, някои се разболяха, защото участваха в Господна вечера нечисти. И аз дойдох и го казах тук. Поне да беха измили телата си с чиста вода. И тия хора се разболяха и никой умреха. Това е истина. И какво става още там с апостол Павел, пише до Коринтяните. 11 глава. Затова, че не различават чисто от нечисто, че не различават Христовата чаша от бесовската чаша, много или мнозина от вас са болни, а някои затова и умират. Затова умират, защото не правят разлика. А защо не правят разлика? Защото се проповядва, че това е символ. Че това е една хапка хляб и една глътка вино. Ама не е така. Защо? Защото Господ го казва. И аз вярвам на думите на Исус, не на тия проповед. Това е моята кръв, която за вас се пролива. Това е моето тяло, което за вас се разчупва. А който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дел с мен. Няма. Ако пиеш вино и хляб, вино и ядеш хляб, нямаш дел с него. Нямаш дел. Ако ядеш тялото му и пиеш кръвта му, имаш дел. В какво е тайната? Във вярата. Какво вярваш?
Не мога сега да ви ги разказвам колко примери има на хора, които се парализираха, защото вземаха нечисто. Парализира се една сестра, като се пречисти в църквата Света София. И се парализира жена след това причастие. И аз сънувах сън, че тя пристъпва там до чашата, пречистява се, но до свещеника стои един грамаден ангел. Той е докосна тук в слабирите и тя се парализира. И ангела ми каза, с нощи е била на спиритичен сеанс и сега докосва чаша. С нощи е пила от бесовската чаша и сега пие от Христовата чаша. И се молихме за тази жена. Много мила се страваше, много гостоприема. Молихме се и не се получи изцелен. Замина си така. Да не ви говоря за други такива подобни, жената на един авиатор, други такива. Внимавайте, по-добре не участвайте, защото от друга страна се казва пък, дявола ни кара да не участваме, той ни плаши да не участваме. Ами, ние казваме, участвайте, възпоменете страданията на Господ Исус Христос, но какво казва писанието? Треперете. И не съгрешавайте. И тогава не бъде имате проблеми. Добре, да се изправим, че се облека. Слава да бъде името Ти, Господи Исусе Христе, събрали сме в Твоето свято име и знаеме от опит, че Ти си тук посред нас, за да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш греховете. Ние Те молиме, Господи, да ни дадеш благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, благодат за хваление, защото без Тебе нищо не можем да сториме. Душе святи, молиме Ти в името на Господ Исус Христос, Ти да ръководиш това събрание, Ти да ни изобличаваш, да ни поправяш, да ни утешаваш, да ни насърчаваш, да ни изцеляваш. Слава да бъде името Ти и всичко това да бъде в Христовото име. Отче святи и праведни Творец и Господарю на Вселената, погледи на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни и благослови ни. Ние смееме да се доближаваме до престола на благодата само чрез кръвта на Господ Исус Христос и само в Неговото име. Помилвани Отче святи и праведни, благословени, чуй молитвите на Твоите деца. Благодариме Ти, че ни даде това право, като приехме Словото на Твоя Син, да се наричаме синове и дъщери Божии и чада Божии. Слава да бъде на името Ти. Молим Те да благословиш всички синове и дъщери Божии, всички чада Божии по лицето на целия свят. Благослови подобни събрания тази вечер в този град, където се събира Твоето име, където се чете Божието Слово. Амин. Където се пренасят молитви и благодарения в името на живия и възкръснал Господ Исус Христос. Изливай благодата си върху тях и пращай Святия си Дух, както си ни обещал в Божието Слово, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Изливай Духа си върху нас, изливай Духа си върху Твоите чада и Твоя народ. Благослови, помилвай, Господи, целият български народ и опази ни. Вразумей управниците да не приемат нечестиви безбожни закони, за да не докарат проклетие, както това се е случило в Италия. Ето Ти си дал откровение там на свещеници, че наказанието на Италия поради това, че е узаконен еднополовият брак и Италия ще бъде наказвана и занапред. Ние Те молиме да обаш България от подобни решения на нашите управници. Ние Те молиме да обаш страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от бури и урагани. Господи, ако станат такива земетресения или каквито и да са, молим Те да няма жертви и да не загиват хора. Благодарим Ти за доброто време,
Ето, по желание на брат Христо, ние се молихме октомври и ноември да бъдат топли дни, за да може сиромасите да се отопляват. Има хора с мънички пенсии, с малки доходи, които са спрели парното, спрели, нямат пари за дърва. Ние ти благодарим за топлото време и те молим да благослови целия ни народ и да опази страната ни и от враговете на църквата, от антихристи, от лъжехристи, от такива, които се правят на християни, а в действителност са езуити и гонители на християните. Слава да бъде на името ти! Халилуя! Слава да бъде на името ти, Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, пази ни и помагай ни, ние представаме пред Тебе нашите роднини, нашите близки, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молим Ти за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят, където и да са, докосвай ги, благославяй ги, помагай им, пази ги, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, кланяме Ти се и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Тук е оставил някой изтирево. Вярвай в Словото Божие. Кажи си се. Тук е за Слава, че къде се молихме с кръст Божида. Докато се молих малко за държата му, сам трябва да кажа. И така чух в себе си, Бог върши чудеса. Амин. Ваше е другата песен. Дай Боже, Бог ни извърши чудо. Вие знаете, че го искат от него 2600 лева, за да му оперират крака. Той няма 26 лева. Как да намери 2600 лева? Но той си е вероен. Когато църквата събра 4000 лева, му ги даде, той си зареди там магазинчик. Ако има такива доброволци, които са богати, могат да отделят 5600 лева, да се обадят, ще направят едно големо благодеяние, за което апостол Павел казва, че това е добра основа за вечния живот. Оние, които правят такива благодеяния, правят основа за вечния живот. Защото не е само, казва апостол Павел и апостол Яков също, да говориме и да вярваме, а това, което го говориме и го четем или вярваме, трябва да го изпълняваме. И това аз четах сега на братята адвентисти, тълкование за 10-те девици, но малко не съм доволен с тях. Те ги нагласяват там, както на тех им харесва. Кои са тия девици, дето имаха светилници. Всички имаха светилници. На всички светеха светилници. Обаче ни беха неразумни и не си вземаха резервно масло. Кои са неразумни? Ами Исус го казва в 5 глава от Матея. Който слуша Словото ми и не го изпълнява, се го оприлича с неразумен човек, който си построи къщата на пясък. И духнаха ветровете, дойде бурата и я събори. Който слуша Словото ми и го изпълнява, прилича на разумен домостроител, който построи къщата си на канара. И заваляха дъждовете, духнаха ветровете, напраха на къщата, но тя остоя. Защо? Защото беше на канара. Ето е основа. Така че ние не се спасяваме с добри дела. Ние се спасяваме по милост, чрез вяра, че Исус е платил цената. Исус умря на кръста, за да живее Петър Велев. Това е истина. Исус умря на кръста, за да живее брат Христос. Затова така си спасява. Така получаваме вече. След като сме си спасили, не може да стоиме, да си стоиме в греховете,
И тук е грешката на много християни, които казват, кръвта на Исус ще му очисти, раните не ще ми изцерат. Кога ще изцерат? Там има условия. И вижте сега, проповядва се по църквите, че Бог безусловно обича човеците и ги изцерява, без никакви условия. Но това е лъжа. Това е лъжа. Обърнете внимание кога се говори за изцерение. Апостол Петър казва, ако умреме за греха и живееме за Господ, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грех и в Неговата рана ние получаваме изцерение. Ама ако не сме умрели за греха, няма да стане. И това е проблема. Това е проблема, защото ние не сме умрели за греха и само се молим и викаме кръвта на Исус, в раните на Исус съм изцерен, ама не си изцерен, защото не си умрал за греха. Ти си живееш в грех и искаш изцерение. Няма да стане. Трябва да умреш за греха. Това е положение. Това е. И сега, напоследък се забелязва и много брата и сестри ми се обаждат за велики евангелизатори, които ги слушат, но те не употребяват думата грех. Те само казват, Бог е милостив, не се притесняйте, Господ ще ви цери, Господ ще ви спаси, но ще има много разочарование. В Ада ще има много хора с Библии в ръцете, защото са слушали, чели са и нищо не са изпълнявали. Нищо не са изпълнявали. А Господ иска това, дето го четем, да го изпълняваме. И апостол Яков казва, да не бъдем забравлили слушатели, като човек, който гледа лицето си в огледалото и после го забравя. А внимателни изпълнители на делото, за да имаме добър успех, където и да отидем. Това, което четем, трябва да го изпълняваме. И как да го изпълняваме? Ами, така както Господ казва, ако ти ударат от едната страна, да кажеш удари от другата. А кой от нас го прави? Ако те нагрубат, ние да го благословим. А ние веднага реагираме. И още нещо ми казвам. Зачетах се вчера нещо за Джон Уесли, който все едно днеска говори. Днеска е това, е същото състояние. Църквите си избират проповедници, които да им гадалича слуха. Но това казва апостол Павел, че сина са. Кои са те, които проповядват? Меко, приятно, а слово, което е за удоволствие, за развлечение. Но не се говори за грех. И на такива, казва, Джон Уесли го казва, такива проповедници обикновено са скъпо платени. И църквите, ръководствата на църквите издирват точно такива скъпо платени проповедници и им плащат много добре. Да дойде народа в църквата, да се напълни църквата, и църквата се превръща в театър. И тук хората идват на развлечения. И някои от тях, не всички, но някои се записват в регистрите на църквата и почват да си плащат десятъците и да си пускат дискусите средствата. И така църквата забогатява. И църквата забогатява и особено нейните тези синовете и дъщерите на пастирите и проповедници. Но забравят едно нещо. И това нещо е. Те казват, слава на Бога, забогатяхме, от нищо не се нуждаем. Помните ли кой го каза? Ангела на Лаодикия. И какво му отговори Господ? Какво му отговори? Но не знаеш, че си злочест и клет, гол и бос. Не знаеш за богатя. Ето го просперитета, дето идва от Торонто. Това е просперитет. Църквата, пастирите да бъдат богати, да пътуват с мерцедеси, ако може и с самолети, и обикновено, слушайте сега тия пастири по интернет, които проповядват. Дали произнасят думата грех? Забравили се. А какво казва пророк Еремия?
Защо загина страната? Защо загина страната? И Господ му отговаря. Защото съдиите съдат за подкуп. Пророците пророкуват лъжи. Свещениците замазват греха с кал. Князете показват гнусни пожелания на душите си. За това загина. И ако казва, съдиите съдеха праведно, справедливо и не правеха разлика между сиромах и богат, ако пророците говореха истината и изобличаваха греха, и ако свещениците също изобличаваха греха, страната щеше да бъде запазена. Това е причината. Това мисля, че е причината и за катастрофите, които стават налево и надясно. И за това, слушайте, интернет има много проповедници. И внимавайте дали някой проповедник споменава думата грах или ви. Каделичка слуха. Аз се връщам на това, което Джон Уесли е казал. Много хора са много добри проповедници и когато проповядват, народа им аплодира. Ръкопляскай. Вече и в България дойде този модел. Той е живял 1730 или кога беше. Обаче този модел дойде и тук да ръкопляскат. И той пита. Аплодисментите, брате, ще те ползват ли в съдния ден? Знаеш ли, че си продал душата си за аплодисменти? Знаеш ли това? Един ден влиза в НДК-то големия салон. Едно ли беше? Някаква конференция. На Авона брат Павел Игнатов. Брати и сестри, брат Петър Велев влиза в залата да го аплодираме. И нещо ми жъгна тук в сърцето. И цялата аудитория ми ръкопляска. И аз си мисля, брат Петре, да не би да си си продал душата за аплодисменти. Чуваш ли какво казва Джон Уесли? Внимавайте да не си продадете душите за аплодисменти, за похвали. Не правете нещата си така, че хората е браво, браво, браво. Бегайте от това браво. Няма нужда. Сега, аз не я знам тази песен, но който знае да... Пусна ли? Моля. Пусна ли? Знаете ли я? Вярвай в Словото Божие. Кой я знае? А как може да не я знае? Ами пусни, брат Христо, па ние ще пеем заедно с музика. Луната планините,
стария кръст. Търж ме близ. А, това е пет. Трябва да бъдем верни на тоя, да
груб кръв. И да не се отклоняваме нито наляво, нито на дясно. 88-ма. Има сила. Чудна мощ има кръвта. Когато дойде злото, припомнете си за Христовата кръв и не се хващайте на изкушенията на злото. Помнете си защо Исус умря, защо го биха, защо го разпънаха на кръст и защо го заковаха на кръста. Защо? За нас, за мен и теб. И затова и ние, когато имаме такива изпитания или изкушения, трябва да бъдем послушни, да търпиме изпитания и изкушения, за да може чрез това наше търпение и това наше държание, което ще видят някои неверващи, да бъдат спечелени за Бога. От това се впечатляват хората, не от много велики речи. Не се впечатляват от много големи речи. Те се впечатляват от това как търпи християнин, когато го хулят, когато го дори бият и наказват и
точно когато църквата е била гонена, тогава е растял. Тогава е растял. И спомним и за мъчениците, за светиите, които, за съжаление, евангелските християни не ги четат, не ги вярват, даже се опитват да ги критикуват, нали, и да казват: абе, тия са били свети, ама майче не са били свети. Светиите сме ние. Така ли? Ние ли сме свети? Какво значи това? Гордост! Гордост! Светии са тия, които са живота си и са смъртта си са прославили Бога. Ето, тук накрая какво казвам? Че искаш ли да служиш, как ще служиш? Това са светиите. И от тях може да имаме и да взимаме примери. Но тук искам да кажа, че свети има в православната църква, има в католическата, има и в евангелските църкви. Не знам дали сте наясно колко стотици хиляди евангелисти са били избити във войните. Кой прав, кой крив. А това светили си. И когато казва Мартин Лютер, че църквата не е убила нито един християнин, аз го вярвам. Обаче маса богослови казват: говори глупости, Мартин Лютер. Много хора са избити. 1 милион християни са избити в Европа. От католици, от евангелисти, обаче той казва: църквата не е убила нито един. А кой е църквата? Църквите са, църквата е тялото на Господ Исус Христос, което е невидимо. Може ли убийци да са в тялото? Ме не са в тялото. Те са убивали, те не са в тялото. Макар че за най-права такава. Така и ние да внимаваме, да не убиваме и с думи, и с дела. Църквата не е убила никого. А убийци е имало, които са се вмъкнали в църквите, вълци облечени в овчи кожи. Те са убийци, били и са убивали, има са преписвали техните дела на църквата, което не е вярно. И съм напълно съгласен с Мартин Лютер, не е бил с Мартин Лютер. Ами, кажете една песен. Първа. Thank you.
продължаваме да четеме наред Новия Завет. Стигнахме до втората глава от посланието на свети апостол Павла до евреите. Затова, братя, да бъдем особено внимателни към онова, що сме чули, да не би някак да отпаднем. Защото ако изреченото чрез ангели слово излезе вярно и всяко престъпление и непослушание получи праведна отплата, как ние ще избегнем, ако се намерим такова велико спасение, което, бидейки отначало проповядвано от Господа, ни се удостовери от ония, които го бяха чули от Него. Когато Бог потвърждаваше свидетелството им с молитви и чудеса, с различни сили и с раздаване даровете на света го душа по своя воля. Защото не на ангелите Бог покори бъдещата вселена, за която говорим, а напротив, някой бе свидетелствал не иде си казвайки, що е човек, да го помниш или син човечески да го спохождаш. Понизил си го малко нещо спроти ангелите със слава и чест си го овенчал и си го поставил над делата на твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му, а що му е всичко покорено? Или що му е всичко покорил? Що ще рече? То ще рече, нищо не е оставил немо непокорено. Сега обаче още не виждаме да му е всичко покорено, но виждаме, че Исус, който бе малко нещо понизен пред ангелите, заради претърпяната смърт, биде овенчан със слава и чест, да по Божията благодат да вкуси смърт за всички, защото подобаваше на оня, заради когото е всичко и от когото е всичко, след като приведе в слава много синове, чрез страдания да усъвършенства началника на тяхното спасение. Защото както свещеникът, тъй и освещените всички са от едного, затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки, ще възвесте името си на братята си, от след църква ще те възпея. И пак, аз ще се уповавам нему, и пак, ето ме, мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта сред дявола. И да избави ония, които от страх пред смъртта, пред цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приеха естество, а от потомството Авраамово приеха. Затова длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Защото в това, що сам претърпя, като би е изкушен, може и на изкушаваните да помага. Амин. Така, може да се. Аз ще говоря само върху първите няколко стиха, защото мисля, че това тук е много важно. Затова трябва да бъдем особено внимателни към онова, що сме чули, да не би някак да отпаднем.
Защото ако изреченото чрез ангели слово излезе вярно и всяко престъпление и непослушание получи праведна отплата, как ние ще избегнем, ако занемарим такова велико спасение, което бидейки отначало проповядвано от Господа, ни се удостовери от ония, които го бяха чули от Него. Напоследък, брати и сестри, сме свидетели на хора, които отпадат от вярата и се проризват със страшно много страдания. А някои се и заминават. Защото, ето това, не внимават, да не би да отпаднат. Казват и това може и онова може, Бог е любов, Бог е милостив, няма проблеми. И виждаме един след друг как отпадат от вярата, връщат се в света, загубват си душите, загубват си и живота. И затова аз искам да ви прочета по няколко места, където апостол Павел, ние ще ги разгледаме пак после, като стигнем до тях. Защото ония, които веднъж са се просветили, вкусили са от небесния дар, станали са причастници на Святаго Духа и като са вкусили от добрата реч Божия и от силите на бъдещия век, са отпаднали, не е възможно пак да бъдат обновени за покаяни, когато те повторно разпъват себе си Сина Божий и го хулят. Не е възможно, само че аз в друг превод съм слушал докато съм чел и трябва да видя в гръцкия превод, че ми каже докато разпъват втори път Божия Син и го хулят. Не може да бъдат възстановени. И също и в 10-та глава говори също. Ако оня, който се е отрекал от Мойсея Везикон при двама или трима свидетели, безмилостно се наказва със смърт, колко по-тежко наказание мислите ще заслужи пак оня, който е потъпкал Сина Божия и изчел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. В същата глава, а праведният чрез вяра ще бъде жив, ако се отклони душата ми, няма да благоволи към него. Ние пък не сме от ония, които се отклоняват за погибел, а от ония, които вярват за спасение на душата. Ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Защо хората се отклоняват? Казвам ви някои примери. Един брат се запознава в църквата с невярващи младежи, тръгва с тях, става приятел с тях. Надява се да ги привлече към църквата, да им помогне да се покаят, да повярват, но вместо да ги привлече, те привличат него. Той почва да ходи с тях. Те обаче си сръмват по-малко, напиват се. Така един ден и той се напива. Но искам да ви кажа, че дявола ни дебне нас. Ония хора, които света, той не се интересува толкова. Те са негови. Когато един християнин извърши някакъв такъв грях, дявола е готов веднага да го нападне. Отвори ли вратичка, отвори ли му прозорец, той пристига. И когато този брат се напил, сбили се там с някакви хора, идва полиция да ги разтървава, той удра един полицай и се озовава в затвор. Ето пътя на отклонението. А ние си мисля, сега тия ще ги привлечем, ще ги докараме църк, ще ги направим свеци. Не може да ги направите. Ако Господ не привлече некои към себе си, нищо не може да стане. Нищо. И ние се молиме за този човек. Той дойде един път ето като вратата, влезме, здравкове, влезме.
Обаче не може да стои тук. Изфъркна на въздуха. Отиде си. Явно, че има и психични проблеми. Отклонение. Ама ние не можем и тия невярващи хора да ги презираме. Не ги презираме. Не ги презираме. Съжаляваме. Ако можем и помагам. Когато каквото можем. Останете ли приятели с тях, очаквайте отклонение. Те ще ви повлияят. Защо? Така пише апостол Яков. Прелюбодейци и прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Вражда против Бога. Но какво става в момента по църквите в България? Приятелството със света е на лице в църквите. Вижте какво става. Освещават се хазартни клубове и домове. Какво е това? Свещеници освещават хазартните фирми. Какво представлява хазарт? Лъжа. Лъжа, чиста лъжа. Ограбване на наивници. Ограбване на наивници. И това се освещава под църквата. Не само това. Да не кажа какви домове се освещават. Задачата на света е да размие и да унищожи границата между християни и нехристияни. Или да ги наречеме атеисти, но атеисти значи безбожници. Да се размие границата между вярващи и безбожници. Да се размие границата между християни и антихристи. От другата страна, от страна на антихристи се хвърлят огромни средства. Но много огромни средства, вие не може да си представите какво се пръска, за да може антихристите да влезнат в църквата. Ще ви кажа само един пример. Шифъра на Леонардо от Дан Браун е напечатен в 50 милиона екземпляра. Кой го финансира? Колко пари са дадени тия 50 милиона екземпляра, ако по 5 лева се даде на една книга? Какво става? 250 милиона. 250 милиона. За да може да се размие вярата на хората и какво пише там за някаква си измислена църква между Господ Исус Христос и Мария Магдалена. Разбира се, християните няма да го повярват. Няма. Но някой ще си замисля. Нали? Обажда ми се един наш брат, работил е в НСО, Национална служба за охрана. Брат Петре, научили. Какво бе, Сашо? Абе, отворили са гроба на Исус. Еми да, отворили са. И са намерили, вика, костите на Исус. Бе. А чувате ли какво? Какви глупости говорят? Викам, Сашо, не мога да намерят костите на Исус. Защо? Защото са там горе, в тронната зала. Там са. Но за съжаление, служителите на църквата се стараят също да размият тая граница. Да я размият. И църквата да се превърне в място за развлечение. Място за отмора, за развлечение. И затова се стараят нашите братя да различат с вичове, с комурески слушателите, вместо да ги накарат да се замислят къде пътуват, за къде пътуват. И лека по лека, истината е такава, ние го виждаме, църквите се превръщат в естрадни театри за развлечение. По аволите са наредени красавици, които се кълчат и пеят, нещо прославят Бог. И в същото време си въртат задните части. Това църква ли го вика? Влезнал ли е света? Ами влезнал е. Влезнал.
И не само това. И затова ви казвам, днешните проповедници какво проповядват? Да не се произнесе думата грях. Да не се произнесе думата грях. И много скоро се очаква, че думата грях ще бъде криминализирана. Криминализирана. Т.е. който каже думата грях, ще бъде съден и пратен в затвора. Ако каже ти си грешник. Както сега има една такава дума за жените и мъжете, знаете я, К. Ако кажеш на една жена К, ще те вкарам в затвора. Защо? Защото трябва да докажеш, ти не може да докажеш, тя трябва да имаш двама свидетели и да докажеш, че тя е имала двама или три мъже. И тогава тя е такава. И ще отидеш в затвора. Така ще дойде време, като кажеш, ти си грешник и ще те пратят в затвора. Защо? Да се замазват нещата. И сега, вижте какво става в Италия. Един свещеник се надига и казва, Италия се наказва заради това, че парламента на Италия прие и узакони еднополовите бракове. Това го казва свещеник. Господ му е говорил. Аз вярвам, че е възможно да му е говорил го. Обаче всички се надигат срещу него. Ти не уважаваш хората. Всеки човек е създаден по Божия образ и подобие. Да, по Божия образ и подобие. Обаче греха си е грех. Содомските грехове са си содомски грехове. Защо загина Содом и Гомор? Ами заради тия грехове. И не дай си Боже и нашите управници утре да не ги узаконят тия брехове. Защото ще падне проклятие върху България. Ще падне проклятие. Разберете го, не? Господ ни търпи, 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 има някаква граница, където вика до тука. И почва да шамаросва. И сега тия проповедници казват, Бог никого не е наказал. Така ли? Има много места в Библията, където казва, че ще ни накаже. И че тук, който е нарушил Мойсеевия закон, е бил наказан и справедливо си издел наказание. И че ще бъде наказан. И всичко това Господ даде Божието Слово, за да може да повярваме и да бъдем избавени от проклетиите. И не само това, но Той даде и различни личби, чудеса и знамения на апостолите, които проповядваха Словото на Исус. Той днес ги върши. Той днес ги върши. Но това не е от полза за ония, които отстъпват. Напротив, това е от техна вреда. Това е за техна вреда, защото Исус казва, не го казвам аз. Ако не бяха видели чудесата и знаменията, които извърших между тях, нямаше да имат грех. Но сега видяха и намразиха и затова грехът им остава. И сега ние тичаме да видиме чудо. И като видиме чудото и не повярваме, какво става? Нямаме оправдание. Господ ще видели това чудо? Видели това и царени? Видели. А защо не повярва? Еми, не можа да повярва. Защо не повярва? Защо не повярва, като го видя? Ма то се отнася и за мен. То за всеки един от вас от нас. За всеки един от нас. И Господ ги придружаваше и сега ги придружава. И сега стават чудеса. И аз съм свидетел на много чудеса, които Господ и напоследък изцерява и то без много шум от тебе си. Молиме се за човека. Молихме се там за една жена болна от рак. Трябваше да я оперират. Нема го рака и чезна. Оправи се, жената оздравя. Ние бехме с Жоро, той ще ви каже, при едно момиче в Исул, 14 годишни, от месец май до октомври е в кома. Отидахме, помолихме се, той излезна от кома. Какво значи да? Защото Господ действа. И сега. До това ще бъде свидетелство и против нас, и против мен, и против Жоро. И ще каже, ти виде ли го, нова момиче? Аз го видех, да. После виде ли го, че излезна? Виде го. А защо не повярва? Защо не повярва? И затова тук казва, да внимаваме, да внимаваме, да не би някак да отпаднеме, да не би някак, защото се е страхува апостол Павел, че
някои ще отпаднат и мнозина са отпаднали, и то не един и не двама. И той Исус беше понижен малко прямо ангелите и стана човек. Но той си беше Бог, независимо от това, че беше човек. И всичко това стана, за да покори всичко под нозете му. И ще покори всичко под нозете му и всяко коляно, и всяко коляно ще се преклони пред Господ. Аз съм ви разказвал историята с генерал Михо Михов. Извика ме и каза, ти ли си писал този мирен договор? Аз съм го писал. Аз се намирам на много места в него и аз се намирам. Какво трябва да правим? Там пише, да се отричам. Той извика шофьора си и вика, Паскал, закара този човек дома и кази на майка ми и на жена ми. Каквото каже този човек, всичко да си изпълни. Така казва генерал. Отивам аз там, събрали са се стринка му, майка му, жена му, баща му, майка му умира от рак на челюстта. И той казва, генерала каза, каквото каже този човек, всичко да се изпълни. И аз им казвам, сега трябва да направим мирен договор с небето. Да се изповядаме, да си кажем греховете и да се помолим Господ да ни прости греховете. И баща му казва, да коленичим ли? Викам, по-добре е да коленичим. Всички на коленичим. Молихме се, направихме мирния договор, майка му стана от леглото, отиде в градината, набра зюмбюли и лалета и кази, даде ми ги и каза, занеси ги на генерала. И аз ги занеси. И той ме пита, а баща ми, той направи ли мирния договор? Отрича ли? Баща ти предложи да се да заставим на колене. Какво? Той е толкова корав, вика, как така е коленичил? Генерале, Господ казва, пред него ще коленичи всяко човешко коляно. Слава на Бога, че баща ти коленичи сега. Слава на Бога! Така че всички ще коленичиме пред него. Защо? Защото ще покори всички. Нема атеисти, нема комунисти, нема демократи. Всичко ще бъде покорено под краката му. Всичко, до един. Защото подобава на оня, когато заради когото е всичко и от когото е всичко, след като приведе в слава много синове, чрез страданията да усъвършенства началника на тяхното спасение. Много синове чрез тия страдания. Страданията на Исус Христос са все достатъчни, защото чуваме, че некъде е писано, че ние трябва да прибавиме към страданията на Исус, да помогнем и така да се каже, така го тълкуват, а то е, че ако Той такива страшни страдания изтърпя, Той ние, когато страдаме заради Него, да прославим Бога за такава участ, за това, че ние страдаме заради Бога. Или ние пияхме там една песен, че може да бъдем, да претърпим хула заради Него. Ако се страхуваме да ни похулят или да ни се присмеят за това, че сме християни, или се срамуваме, или се страхуваме, има голяма опасност и Той да се засрами и да не ни изповядва пред Неговия Небесен Отец. А това става, за да покори всичко. Да покори всичко. Сега има разни тълкования за момента, когато Господ Исус Христос, т.е. когато Бог е извел Господ Исус Христос след Неговото представяне пред ангелите и херовимите и серафимите и Бог е заповядал всички да му се поклонят. Всички.
Това е заповед на Бог Отец. Искат, не искат всички човеци, ангели, серафими, херовими, ще се поклонят. Сатана обаче е отказал да се поклони. И той е решил, той е фактически втория след Исус Христос. Първия след Бога, но тук е втория, според Божиите заповеди. И не желая да се поклони. Сигурно Бог му е дал време да се опомни, но той вместо да се опомни е продължил да се превъзнася до небесата и увлекал след себе си и много от ангелите, една трета от ангелите, които Господ ги е съборил и те са в поднебесната или както чуваме окултистите да казват, разговаряме с извънземни. Обаче те разговарят с поднебесни. Не са извънземни, те са поднебесни. Тие, с които те разговарят, и ги мамят, и ги лъжат. И тая война е много жестока. Ние ще четеме по-натам. Войната между Михаил и Божите ангели, и Сатана и неговите ангели, и знаеме кой ще бъде победител. Най-голямата измама на дявола е, че той си въобразява, че ще бъде победител. Той се заблуждава, че ще бъде победител над Бога и над Божите ангели. Надява се, че ще бъде победител. Но няма да стане. Той се надява да бъде победител в моя и в твоя живот. Да стане победител и да ни купи с нещо. Да ни купи с удоволствие, с пари, с разврат, с апартаменти, вили, охолен живот, да ни купи. И колко е страшно, ако някой християнин, който е вкусил от добрата реч Божия, както четахме, от силата на бъдещия век и след това се е продал за нищо, продал се, колко страшна ще бъде тая картина, седа на страшния съд, такива християни с Библии в ръцете да отлетят към огненото езеро. Това ще бъде най-страшно. Християни с Библиите в ръцете да отлетят към огненото езеро. Защото не са повярвали, че те трябва да се поклонят, че те трябва да устоят и че ще трябва да се покорят на благовестието. И тук разбираме, че всичко, и ангели, серафими, и дори самия Сатана са създадени чрез Него, чрез Божия Син. Той участва в творението на Вселената. И понеже той е първосвещеника, който ходатайства за нас и който ни освещава за ония, които вярваме в него, Бог е направил той по всичко да прилича на нас, т.е. да се роди от жена, да стане плът и кръв, да чувства болка, да чувства унижение, да даде лицето си на заплюване, страните си на удари, за да може във всичко да ни съчувства и да ни помага, когато ние биваме излагани на такива унижения. И въпреки всичките унижения, които му товариха върху него по време на съда, той се уповаваше само на Бога. Беше воден като агънце на клане и изтърпя всичко до край, за да може аз и вие, мили брати и сестри, да наследим вечния живот, за който сега не си даваме сметка какво представлява вечния живот. Ние го изговаряме така, вечен живот. Обаче не си даваме сметка какво представлява. Какво представлява присъствието в присъствието в
Божието присъствие, в присъствието на Господ Исус, в присъствието на Неговите ангели. Аз съм имал такава опитност в моето присъствие да има ангел. Знаете ли какво става? От главата до пръстите на краката минава сила и тази сила се връща и обратно. И те люлее е така, те люлее тая сила. И тая сила, както баща ми, Царство Небесно, казва, усетих, че идва от небето върху мене някаква медовина. Медовина, нещо, което е... И в тая медовина ние ще бъдем това присъствие, а той е само един ангел. А там в присъствието на Исус, присъствието на Бога. И ние това го заменяме за някаква глупост тук в този свят. Заради аплодисментите на антихристите да ни ръкопляскат. Браво, браво, Петре. Браво, сестра, браво, брат. Или ги заменяме с одобрението, че ние ще ги черпиме, ще ги им ръкопляскаме и те ще вика, ти си най-добрия, най-хубавия човек. И това е закономерно. Ако отидете в кръчмата и почнете да черпите наред, както съм чувал, нали, аз от баща ми съм го чувал, че брата на цар Борис, те са били в Саранци, влиза там в кръчмата, Кирили каза, на всички мъже по едно пиене и по едно мазе, по едно мезе. Еми, такъв човек как да не го, да не му ръкопляскаш? Как да не му ръкопляскаш? Ама каква полза от това ръкопляскане? Никаква. Никаква. След това същите тия са викали да го разпни го, разпни го. И затова нека внимаваме дали търсиме одобрението на хората, дали търсиме одобрението на той оня да ни ръкопляска и да постъпваме лицемерно и да се нагащаме вместо да говорим това, което е Божието Слово. И така той възвести името си на братята си според посред църквата и какво правят братята му? Го възпяват и ние го възпяваме. И е приятно на Бога да пееме, да го хвалиме и да го възпяваме. В това бъдете сигурни. Когато имате проблеми, започвайте да пеете на Бога. Започвайте да славите Бога. Започвайте да пеете и да се молите. Сега при мене се получава така, при вас може да не. Ако имам проблем, почвам да се моля и то съвсем сериозно да се моля. Дори да се моля на език. И като стана от молитвата, вътре в мен почват една след друга да идват песни. И ми се запяват в мене и аз почвам да пея. Почвам да пея и народа казва, който пее, зло не мисли. Посетих един 100-годишен дядо Иван, село Мрамор. Му казвам, дядо Иване, абе ти сигурно си бил овчар, за да живееш до 100 години. О, овчар! И миньор съм бил, и хамари съм бил, и каруцари, и какви ли работи не съм работил. Е, на кво се дължи твоето дълголетие? На песните, брат Петър. На песните. Какви песни? Сутрин от младеж, като стана от леглото, отивам да се измия на бонарата, вън, на студената. Измивам се очите и почвам да пея. Отивам на нивата, пея. Качвам се на каруцата, пея. Пея, бе! Цел живот пея! И народа казва, който пее, зло не мисли. Защо? Защото следи думите на песните. А песните са обикновено нещо възхваляване. А защо ние да не пееме Христа? Защо сме се начумерили? Какво се е случило с нас? Имаме ли хляб? Имаме. Дрехи имаме? Имаме. И какво казва апостол Павел? Ако имаме храната и облеклото, прославяйте Бога.
Исус казва за себе си, Син Человечески няма къде глава да подслони. Лисиците имат леголище, а Син Человечески няма къде глава. А ние имаме ли къде да подслоним? Имаме. И тогава за какво се притесняват? Ама какво ще стане сега? Кой ще спечели избора? Да ги спечели кой иска. Кой господарува? И сега народът се е наплашил. Трамп, край, антихрист дойде. Сега страшна работа ще стане. Даже се го пишат го сутрита, господарят на света. Абе, към господар си, бе, Тръм. Господ е господар, бе. Милиардер, президент на САЩ и господар на света. Абе, няма да станеш господар. Господар на света е Господ Исус Христос. Не се плашете, не се паникьосвете се. Леле, какво ще стане сега? Война ще стане. Ще се скарат с Путин. Нема да се скарат, бъдете сигурни. Нема да се скарат, те нямат интерес да се карат. Всичко на Него е подчинено, на всичко на Него е подчинено, на Него, на Исус. И аз ще уповавам на Него, и вие уповавайте на Него. Уповавайте на Него, на Исус. Не се плашите от никого. И така, всички осиновени от Него са какви? Деца. Деца Негови и Негови брати и сестри. И какво направи Той? Със смъртта дявола се радваше, когато Исус умря на Голгота на кръста и вика край. Аз съм вече, няма Исус. Ама на третия ден се оказа, че се е излагал. Оказа се, че се е излагал. И така, в третия ден, след смъртта, Исус победи смъртта. И победи по този начин дявола, в когото е властта на смъртта. На смъртта. Аз съм свидетел, когато сме се молили за тежко болни, когато са пред смъртно легло и казвам го не да се права за лекар велик герой, но казвам, когато кажа в името на Господ Исус, дух на смърт, напусни този човек оздравява. Какво означава това? Че в името на Исус има власт над смъртта. Дявола има власт над смъртта. Но когато използваш името на Исус, ама го използваш с вяра, не да се колебаеш, както оня свещеник, дето го даваха по телевизията, отива преди, нали, обладани му казва, с кръста, в името на Исус ти заповядва да излезеш от този човек. И демона в него казва, е, заповядваш ми, ама не вярваш. От устата на демонизиран. Ти ми заповядваш, ама не го вярваш. Ти не го вярваш това, дето го говориш и го заповядваш. И ние пееме за кръвта на Исус, за раните, и не ги вярва. И като не го вярваш, каква сила? Нищо. Никаква сила. Силата е във вярата. Отиде той човек, свещеник, в гората, почна да се моли, пости. Отива пак при демонизиране и само му казва, а сега нали знаеш, че вярвам и демона, от него и човек освободен. А сега, нали, знаеш, че вярвам. Аз съм го изживял това, когато Иван Томасян дойде дома и демона в него казва, ти ли че ме гониш? Ти знаеш ли, че тия дето са в тебе са от нашите? И аз само, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. В името на моя небесен отец, не ме мъчи, не ме мъчи. Защо? Кои са нашите? Запомнете го, ще дойде и при вас и ще ви каже. И ще ви каже, дявола, вие сте от нашите, тия са от нашите, ти си мой служител. Тия са нашите, Отец, Син, Святия Дух, това са нашите. И ние сме техни. И дявола да го знае много добре. И той го знае, че сме техни. Защото
Чрез смъртта на Голгота Исус победи смъртта. Затова нямате защо да се плащате, когато ви дойде такива изпитания или смъртта идва и вие се паникьосвате, заповядайте на този дух на смърт да ви напусне. За да бъдем опазени, да бъдете освободени от страха, от смъртта. Защо? Защото ние, повярвалите, новородените, кръстените Святия Дух, не умираме. Православната църква казва успение. Той успя да опази, да устои до край. Ние преминаваме от един начин на живот в друг начин или, както казват учените, в друго измерение. Живеем вече в друго измерение. Просто минаваме през вратата. Аз, който ви говоря, съм минал веднъж през тая врата. Умирах и се върнах. И нищо не е страшно. Само ха и се намираш във въздух. Както си въобразяваме, че колко е страшно. И от тая страх, от тая смърт сега неговите последователи, синове и дъщери и братя Христови не се страхуват. И затова първите християни не се страхуват от смъртта. Ама ще те убием, ама ще те запалим, ама не знам, правете каквото искате. И какво правеха първите християни? Отиваха на смърт с песни и с радост, че скоро ще са при своя Господ и Спасител. Казвал съм и за Евгений Босилков, дето са го помилвали нашите. Решили са да го помилват и да го осъдат на доживотен затвор. И сестра му тича в затвор и казва: радвай се, Евгений, решението на съда е да те осъдат на доживотен затвор. Той се усмихна и казал: сестро, не се заблуждавай. Ама не, аз говорих с адвокати, те казаха, това е решението. Тази нощ Исус дойде при мен и ми каза: Евгений, утре си при мен. Утре си при мен. И когато излизат да го съдат, получава се една телеграма от братята, братушките от Москва: Евгений Босилков да бъде осъден на смърт. И съдиите какво да правят? Какво да правят? И го осъдиха. Ама той е при него. Той е при него. Моят приятел, брат Сецо, мнозина Панчо го познават, други го познават, когато беше болен. Както си лежи на леглото, жена му ми казва: лежи на леглото. И изведнъж и вика: я, Исус! И издъх. Какво страшно има да видя Исус и да отлетя в небето? Нищо, оставам дрехата, казва апостол Павел, тая колиба, дето я нарича хижа, бедна хижа, оставаме тук на земята и ние отлитаме в небето, когато вярваме. Когато не вярваме, ще имаме проблеми. Ще дойде дявол и ще каже: лас с мен. Не му вярвай. Ако се появи брат Лука и разказа в болницата и вече го чакат да издъхне. И казва: потъва тъмнина около мене и се сетих да се помоля. И казва: Господи, моля ти се, остави ме, удължи живота ми, да майка ми е болна, жена ми е болна, децата да завършат. И чул глас: изгони дявола. И аз казвам, извика: дяволе, махай се от живота ми! И докторите вика: виждаш ли го дявола? Как изглежда дявол? Обаче се възстанових, вика, и оздравях и живя, може би, повече от 10 години. Погреба майка си, жена му оздравя, децата завършиха и Бог си го прибра. Изгони дявола. Затова да изгоним дявола сега. Сега! От сърцата си.
от домовете. Дяволе, махай се от дома ми. Махай се от дъщеря ми, махай се от баща ми. Махай се, Сатана. Напускай. Отивай там, където Бог те определил място. Той ще се махне. Той е задължен да се махне. Но той само чака да види дали вярваш това, което му говори. Ако не го вярваш, не мърна. Въпросът е на вяра. Затова беше должен да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Какво правеше първосвещеник? Ходатайстваше пред Бога, ходатайстваше за народа. Той пренасеше жертва и за себе си, очистваше себе си, но Исус нямаше начин да очиства себе си. Той беше жертвата, възкръсна, седна отдясно на Бога и сега ходатайства за всеки един от нас, когато имаме проблеми, когато го потърсим и той става. Отче, този човек изповяда името ми пред човеци. Прати ангелите да го пазят. Прати ангела си да го изцери. И Господ, така Исус ходатайства за нас. Ако дявола ни обвинява и каже, да, ама спомни си какви мърсоти си правил, некога какво си грабил, какво си правил, ако каже, че не е вярно, ще направиш Бога лъжец, а знаеш, че е вярно. Вместо това казваш, да, така е. Но кръвта на Сина му Исуса Христа бе очиства от всеки грех. И когато изповядаш тая вяра, Исус казва пред Отец, Отче, моята кръв я дадох за тоя грешник. Помилвай. И Той е помил. И Той е помил. Аз дадох кръвта си за тоя грешник. Не се заблуждавайте, ние пак говорим, че колко пъти го повтаряме и все се бъркаме с това дела, вяра, дела, вяра. При изкуплението няма дела. При изкуплението. Исус умира, за да живея аз. Това пример съм го казал. Все едно аз съм осъден на смърт. Исус Христос идва в затвора и казва, Петре, искаш ти да бъдеш освободен? Искам, Господ. И тогава Исус влиза в затвор, в чилията, а мен не пуска. И него го разпъват на кръст. Това е. И вас ви пуска. И вас ви, които вие сте го повярвали. Той е заместил моята смърт. Той е нашия заместник и умрал вместо нас. Това е. След това, колко казва тук апостола, трябва да бъдем внимателни, за да не отпадне. Внимателни, да не го оскърбяваме. Да не го оскърбяваме за това, че е платил за моите грехове. И аз да се присмея, защото некой антихрист се смее с него, ли Дан Браун пише мръсоти и глупости, и аз да взема книгата му и да я сложа там на библиотеката. И християни, като му кажем, и свърли тази книга, а да изсвърлят, а ти да я вземеш и да продадеш. Казвам му, доброславци, една майка има две болни деца, демонизирани, обладани. Изсвърли тоя буклук от къщата си, бе сестро. Нема да ги изсвърли. Нема да ги изсвърли. Ставаш съучастница с тоя нечестивец. Това е положението. И какво да правим? Станахме и си излезли. И децата ми се обаждат. Децата ми се обаждат. Едното е на 10 години, другото е на 4 години. И двете имат проблеми. Едното пишни нощно време. И това момиче, брат Петре, моля ви се, молете се за нас. Майка ми за тази книга няма да изсвърля. Ама вие се молете за нас. Виждате ли? А вие ми казвате, децата не разбират, децата не вярват. Родителите не разбират. Родителите не вярват. Децата вярват. Децата вярват, родителите не вярват.
И помага ли ни на нас изкушаваните? Може ли да ни помага? И може. Може и ни помага, когато биваме изкушавани. Изкушаване, когато не изкушава лукавия, вземи си от това тук, вземи си от тези какво си, внеси това, тази мърсотия в къщата си. После по интернет да гледаш мърсотии. Какво правим тогава? Кого оскърбяваме? Оскърбяваме Божия Дух. Оскърбяваме го, да не го оскърбяваме, а да се молиме за всички тия хора и да помниме Исуса Христа от Давидовото коляно. Когато имате проблеми, когато имате изпитания и изкушения, когато и да е това, спомнете си за Него. Спомнете си за това, че беше предаден от един от Твоите ученици. Спомнете си, че го биха, че изложи лицето си на заплюване, че го унижаваха, че му сложиха търнен берез на главата. Спомнете си, че го заковаха на кръста. Спомнете си, че издъхна и умря в страшни мъки, но спомнете си, че възкръсна. И че стои сега отдясно на Бога и ходатайства. И когато някой отиде в небето пред него, той става да го посрещне. Той става да го представи пред Бог Отец. Архидиакон Стефан видя, когато го биваха с камъни, небето отворено и каза: виждам Исус отдясно изправен, стои отдясно на силата. А иначе пише, че е седна отдясно на силата. Седна, но когато идва дякон Стефан, Исус става да го посрещне. Той става да посрещне всеки един, който в неговото име ще се яви пред него. И сега да се пазиме, каква е пулката, която апостол Павел ни предупреждава. Да се пазиме някак си, да не отпаднеме от благодата, защото много хора отпадат. Много хора отпадат. И повтарям това, което ви казах. Мартин Лютер казва, че нито един християнин не е убит от църквата. И тогава всички настръхват срещу него и казват: какво? Католическата църква е избила един милион, православната е унищожила една държава, павликаните, избила е 350 хиляди българи, протестантите в Холандия, в къде беха избили маса католици. Братя, това не е църквата. Това не е църквата. И ако вие сте настръхнали срещу католици или православни, ели срещу евангелисти, или що вие не сте в църквата. Вие не сте в църквата, запомнете го това. Избити са от такива, които са влезнали в църквата, фанатици, които си въобразяват, че са само те праведни, само православни, само католици, само методисти, само не знам какви. Нема само, само Господ Исус Христос. Само Той. Единствен, така пише в Псалмите, единствен само Ти си праведен Господи. Това е истината. Да. Това е. Ако некой протестант, православен католик се въобразява, че и той, той е застанал вече до отдясно на дявола, че и той е праведният, той се заблуждава. Нема такъв. Само Ти си праведен. Добре, брати и сестри, молете се и се пазете, най-вече казва Господ Исус на апостолите, най-вече се пазете от, преди всичко, от фарисейския клас. Защото ви казвам, че целият свят е заразен с фарисейския клас. Заразен. Католици, православни, протестанти се молят.
Отче, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Аз съм най-православният християнин. Имаме един такъв православен, дето тормози жена си сега и ще се молим за него, Емил. Емил, най-православен. Господи, благодаря ти, че аз съм най-православният католик. Благодаря ти, че аз съм най-православният евангелист. Значи той е петия евангелист. Четирима са написали евангелията и той е петия евангелист. Какво е това? Квас. Квас. Квас, фарисейски. Запомнете го. И това, и той квас прави човека отвратителен за хората и за Бога. Запомнете го това. Той квас, фарисейски, на фанатизъм, прави човека отвратителен. И за човеците, и за Бога. Когато говори, не, само не е 50. Ние 50. Какво сте вие, бе, 50? Такъв човек не е в църква. Разберете ме. Може да е патриарх, може да е папа, може, щом говори. А сега този папа, как се казваше? Франциск. А? Франциск. Франциск е бил на посещение на лютераните в Швейцария. И те са започнали да му доказват, че лютераните са много правени, нали, че там са извършени. Лютер извършил реформацията и папа Франциск казал: моля ви си, хайде да не говориме като сектанти. Какво значи? Хайде аз да не говоря, че католиците са най-правите, а вие не дай да говорите, че лютераните сте още по-прави. А да не говориме така. А да говорим, че сме братя и сестри и че трябва да си помагаме едни и други. И че трябва да си помагаме, не да доказваме колко сме по-правени от други. Така че поздравявам го за това изказване. Хайде да не говорим като сектанти. Защото чувам и по телевизията, чувам и в предаването в неделя. Сектанти. Кои сектанти? Кои? Кажете кои са сектанти. Всички, които не обичат Христовото тяло. Всички, които не обичат Христовото тяло, са сектанти. Независимо дали са православни, дали са католици, дали са евангелисти. Те са сектанти, които не обичат Христовото тяло, а обичат само себе си. И тук е стана дума, с Панчо си говорихме, защото нашите хора са изместили думата патриотизъм и объркват шовинизъм с патриотизъм. И трябва да знаем какво е шовинизъм и какво е патриотизъм. Шовинизъм е когато обичаш, много обичаш своята родина и мразиш всички националности. Това се нарича шовинизъм. А патриотизъм е много да обичаш своята родина и да почиташ всички останали националности. Всички, без изключение. Какви ще да са? Нема американци, нема руснаци. Сега едни са, че обичаме руснаци, други път ще обичат американци. И затова тия патриоти, тето излизаха да кажа, ние сме патриоти, те са фалшиви патриоти. Защото говорят против турци, говорят против другите, против американци, някакви па против руснаци, против тия. Не може да говорим против тях. Защо? Защото във всяка нация и деноминация, във всяка нация има святни хора, които светят. Пред Бога стоят руснаци, американци, китайци, стоят горе пред Бога, святни. И ние ги презираме. Кого презираме? Те. И казваме, благодаря ти, че не съм като руснаците. И презира спаша руски свети. Или благодаря ти, че не съм като тия американци. Също, същото прави. Затова, кога ще стигнем до Божията пълнота? Когато достигнем, казва апостол Павел, до това състояние да обичаме и почитаме всеки човек, създаден по образ Божий и по образ и подобие Божие. Хайде сега слагайте ръцете на сърцата и си кажете, обичаме ли ги? Обичаме ли ги? Обичаме ли ги ромите?
Обичаме ли турците? Защо? Защото цял живот са ни доказвали, че те са лоши. Обичаме ли арабите? Арабите обичаме ли? Тия сега мигранти и мигранти. Аз ги обичам. Знаете ли защо? Защото бехтри араби. И те са прекрасни хора. Ама прекрасни хора. И ми се обаждат по телефона и казват, нема да даваш примери с араби и с мюсулмани. Ще давам. Ще давам. Защото съм видял от тех, че са кротки и смирени хора. Има една японска пословица, не пословица, приказка. В която се казва, че един човек бил заведен в ада. И в ада, в една стая, имало много хора наредени пред една маса пълна с ядене. Обаче тия хора били много гърчави и много слаби. И когато те станали здрави, им се разрешавало да напънат вратата, да я чупат и да излезат от ада. Проблема бил, че хората, които се наредили от двете страни на трапезата, към ръката на всеки човек е била привързана една лъжица, която е била дълга 10 метра. И с тая лъжица те трябва да се хранят. Обаче не може, нали? 10 метра гребнеш и дева каза си, стоиш в устата, е, там нека ще го дадим. И тия хора отслабват, отслабват и станали само кожа и кости. Но след това, този човек бил заведен в друго помещение, където хората били здрави, добре нахранени и вече напънали да чупат вратата. И като напънали, чупили вратата и излезнали от ада. И той пита своя учител, защо тия са толкова слаби, а пък тия са толкова силни, като и на тия имаха същите лъжици по 10 метра една лъжица. Защо? И той му казал, ми досети се защо. Защото тия във втората стая взимаха с лъжицата от храната и я даваха на оня, който отсреща. А по оня взимаше от храната и го даваше на него. И затова тия станаха здрави и яки и чупиха вратата и излезаха. А ония може много още да си седат там, нали, и ще си седат, докато се усетят. Какво ви казва тая приказка? Японска приказка. Какво казва тая японска? Да помагаме на братята. Като помагаме на братята, помагаме на себе си. Помагаме на себе си. Има ли около нас хора, които се нуждаят от помощ? Ама има много. Обаче ние искаме ние да се напапкаме и да станем, ако може, 100 кила. Затова, помагайте на тия, които са срещу вас. Те ще ви помогнат. Бъдете сигурно. Писано е там. В Библията го пише. Върни хляба в реката и след време ще го намериш. И аз съм свидетел как се върща този хляб. Аз ви казах един пример. Тук, нали, те не са мои пари. Има брати и сестри, благочестиви християни, които пращат някаква сума. И аз да, на това 5 лева, на оля 10 лева. Един ден реших, викам, дали са тук 200 лева, някой ги е дал, какво ще им давам по 5 лева, да е на 5 души да им дам по 50 лева. Дадох им по 50 лева. На другия ден ми изпратиха 12 по 50. На другия ден ми изпратиха 12 по 50. Разбирате ли какво става? Има един случай в живота на свети Йоан Кронштадтски. Идва една вдовица и казва, трябват ми 1000 рубли, защото ще ми осъдат, трябва да плата там. Нещо се е осъдили и ако не може ги впреди, ще отиде в затвора. Вдовица, имам малко дете, ще отидам в затвора.
Но него го няма. Идва при жена му и тя казва, еми, много са 1000. Ще ти дам 500, пак ти ще си намериш още 500. Връща се Свети Иван у дома, той не знае каква е историята. Идва почтальона и му носи един запис. От Франция му изпращат 100 000 рубли за Божието дело. Но записът задръскан и отгоре писано 50 000. И той се обърнал към жена си и казал, абе жено, ти да не би да идвал някой да ти иска пари и ти да си му дала наполовина. Еми, как да му дам всичките пари? Ти имаш ми 1000 рубли, какво ще яде мили? Еми, ето какво ще яде. Направи икономията и Бог подбуди оня дарителя също да направи икономията. Да направи същата икономия. Опитайте в това нещо Господ, но казва апостол Павел, бъдете и какви? Благоразумни. Благоразумни, да, изпитвайте неща. Изпитвайте ги, защото има и хитреци, които ги мързи да работят. Чухте ли какво казал това? Тръмп ли казал? Питали го дали мрази комунистите, дали мрази европейците, той казал, никого не мразя, мразя само мързеливите. Мързеливите ги мразя. Ще ги накарам да работят. Ако успее, браво на него. Ако е такъв, нали, ако мрази мързеливите. Защото има мързеливи хора, които цял живот не пипа работа и иска църквата да го храни. А апостола казва да се изпитват, да се види кои хора са вдовици, кои са сираци, па и вдовиците, ако си имат синове и дъщери, ми те да си поемат и разноските, не да се добави църквата. Добре, сега ще се молим и тук дойдоха бележки. Извинявайте, ако нещо, некого съм оскърбил, защото ми се сърдат някои хора и искат да им говоря меко, приятно, развлекателно. Но това не е задачата на святия. Кажи, брат Христо, въпрос ли имаш? И доста да съм го задал. Абе, Исус е съвършен Бог, а учат и че е съвършен човек. А тук пише, че трябваше да се усъвършенства в страданията. Просто, както го пише, така го приемам, не мога да разбера. Е, как не можеш да го разбереш? Той е съвършен човек, ама не е страдал. И той трябва да пострада като братята, та на всички, които страдат, да може да им се чувства и да им помага. Значи тази думата може би трябва да видиш, Кръске, дали е така, дали пишеш на съвършенство или нещо друго. Защото иначе, по принцип, човек, който никога не е страдал, никога не е болен, никога нищо не го е болено, той не може да бъде милостив. И затова Бог допуска някой път страдание, за да бъдем и милостиви към тия, които страдат. Той става жесток. Такъв човек става жесток и чита, че хората си заслужават наказание. Но дали е така? Сега като му бъдат краката, като се моли за крака, по друг начин се моли. По друг начин се моли сега за крака и ще ти мине. Не, като за други хора да бъдат краката и мен като ме бъдат сега по друг начин се моли. Ти като излезе някой да се моли, ти му се чувстваш, защото по-рано и гето, опа, какво го боли крак. За един крак е дошъл да се моли. Да не разводняваме, това е да не губи времето. Писа ми свещеник Димитър от USA, писа ли ти на тебе? Кой? Не. Свещеник Димитър, сега днеска, сега сме тук 4 часа, в Америка сигурно е сутринта. 7 часа е. Ще дойде след, бедъния отива към тях. Да. Днешния ден имат много важно събрание на избор на, как се казва това, настоятелство. Настоятелство. Той е
много страдал от тия хора и сега ще се избира ново настоятелство и пише да се молиме Господ да се намеси в тази църква, защото тя е построена с много любов, обаче после е почнала и така вътре, разправи и съдът се, грабежи, кръчма имало там някаква в църквата. Да, отдолу под мазето има така, кръчма. Да се молим за него Господ да му помогне. И да се, ти го спомена, Господ, не само да го молиме сега и ноември да е мек, и декември, и януари да са меки, ама да ни пази от грипове. Да ни пази от грипове. Това е положение. Ако е топло през януари, това Христос ще се появат грипове, не може. Да не е жесток студър. Е, да стегне за един ден, да измори вирусите и после пак да ни е топло. А, така е. Господ да ни подари управници, които да се молим. Молиме за църквата, Българската православна църква в Чикаго, защото тя е под влияние на много американски църкви, превърнали са се, отиват на служба, стоят там, до обед са на служба, на обед слизат отдолу в кръчмата, мазето е кръчма, и той ми казва, за да обядат и да си пинат, и накрая се сбият. Това са българи. Това ли трябва да бъде? Това ли трябва да бъде отдолу? Но, за съжаление, така и много евангелски църкви. Много слушат и след това слизат отдолу в ресторанта, ядат, хапват и някои ходят. За какво ходят на църква? За хляба и рибата. А и тук в България има такива на еховистите и на мормоните. Тук дойдоха две момичета, които са обладани, психически болни. И казвам, добре, защо ходите вие при мормони? Защото като отидеме на обед там, вика, има обяд, сядаме и се наедеме там. А сега? А сега като сте закъсани? А едната имала видение, че единия пастир държи две бели змии, вика така, едни грамадни змии, съскат срещу народа. И това е ерес, заради ядене. А, и пише, точно днесния ден той обявен преди месец, че ще има днеска... Те са си насрочили партия отдолу, докато те горе избират долу да лумкат в мазето. Ема така е. Събота са му. Еми в долу камарци ми казаха, събират се и ще избират настоятелство. И кой избират? Партийния секретар. А хората скочили и казаха, бе, как партийният секретар ще бъде настоятел на църквата? Айде, няма да го избирам. Обаче избират други партийни членове и те са настоятели на църква. И искате да върви Божието дело. Как ще върви? А няма да върви. Отива, извикаха ме в митрополията. На събрание за избиране на епархийски съветници. Салона на митрополията е, може би, три пъти по-голем от този салон. Пълен! Предлагаме за епархийски съветник еди кой си от Челопечене. Не от Челопечене, от Чепинци. Става един дел и казва, ма какъв, какъв епархийски съветник бе? Той е бил бияч, вика, в Белен. Той е бил там християните в Белен. И владиката, добре, добре, що е бил такъв, друг ще избера. И понеже аз се изсмях, малко така по... И той вика, Петър Велев да напусне събрание. Викам, ама дали сте ми тука покана? Поканата не важи, напускай. Отец Йоан да напусне, еди кой си да напусне? Които са се изсмяли на тоя бияча да напусне. Ето аз съм го видял, чул съм го и ви го казвам. И какво се чуди, че в България работите не върват? Еми как ще върват? Как да върват? Настоятели, партийни членове, пиячи в това дякон в Конгрешанската църква в Самоков ми казва, аз съм служил, вика, в Белен. И това, което се говори за Белен, абсолютно не е вярно. Затворниците си ги хранехме, поехме, разхождаха се. Покани ме от тех, нали, казвам ви истина, човекът ме покани от тех на гости в неделя там проповядах на обяд.
И като се надохме, той ми каза, брат Петър, аз съм служил войник, вика, в Белене и това не е верно. И наскоро след това чух, че си е заминал. Заминал си, защото лъжа. Защото лъжа. Още един брат Дяков, тук Куричев ми каза за него, че отиваме, парализирал се. Парализирал се. Отиваме при него, казваме, какво стараме? Ама отидох, вика, гласувах за Жан Виденов, дойдох и се парализира. Е, как ти си християн, как ще гласуваш? Не го ли чу, че Жан Виденов казва, без Бог, без господар ще направи България рай? Е, чул го, ама тук над нас се вика, той е партиен секретар и каза, че ми увеличи пенсията. Увеличи ли ти пенсията? Не. Не. И другата седмица Куличев отиде в Самоков и казва, брата еди кой си, брат Стефан се казваше, Дякова почина. Разбирате ли кой ви говори? Ако сте християни, бъдете християни. Ако не сте християни, ставайте антихристи, ставайте каквото щете. Но ще отпаднете. Разберете ме. Ние се молим за някои хора, които дене ми нощи, ми не се получава вчера, защото са пренебрегнали. Пренебрегнали са толкова великото спасение, толкова великата жертва на Господ Исус. Пренебрегнали са. Добре, брат, други въпроси. Последно. Ти казал отново на основание словото, че Господар на света е Господ Исус Христос. Да го молим по милост, защото греховете са ни много и продължават греховете на народа, да издигне смели управници, които да имат милост към сирома си. Дай Боже! Народът се възхищава от Урбан, министър-председателът ли е той на Унгария, за твърдостта му. Ами да издигне такива смели управници в България. Какво се огъват на тия инолия? Да издигне такива хора, които да обичат своя народ, не да гърмат, аз съм патриот. Защото знаете какво казва Ботев. Патриот е душа дава, но не своята душа, а братя, а душата на народа. Който каже, че е патриот, той е такъв. Истинският патриот никога няма да каже, аз съм патриот. Той никога няма да го каже. Той ще живота си, главата си заложи за народа си, но няма да каже, аз съм патриот. Некой казал ли е Ботев или Левски, аз съм патриот. И да не говорим за това, че във всяка кръчма портрета на Левски. Да не би Левски да е вожд на пияниците случайно. Това е истина. Добре, ето тук са списъци на хора, които ще се молиме. Обадиха ми се и други. Не можах да ги запиша, но тия ще ги прочетеме. Или да не ги четеме, а направо да се молим. Да, един по един, какво ще ги четеме? Вие кажете, ако има някой да предложи. Искам да благодаря на Бога. Имах проблем в къщи, голям проблем имах да? В къщи. И Господ го разреши. Разреши. И благодаря и слава на Бога. Слава на Бога. Така, ще се молим за Николай да се концентрира. Амин. Да може да се концентрира. Кажи, Роза. Ами, не снимайте. Благодаря на Бога, че ме доведе тук да се видим с всички. И искам да благодаря, че е с нас. Искам да благодаря, че когато търсим помощта му, той отговаря. И наистина отговаря. И да предложа днес с всякоме с някаква сестра, се запознаваме, тя е учителка в Орландовски училището и каза да се молим за учителите и за учениците по някакъв начин, за да, защото каза, имаш един такъв случай. Там учителката нещо е направила на загрешка за някакво, той да вземе тяхната презента, той да вземе да се разкъса дрехите, да се нареже, да се отраска и после да такъв дух. Тя го е такова и всички ученици с него заедно. Но после като почнали да извикали там полицията и какво ще да правят разследване, почна да се признават един войник, се оказало да ми е се разбрал какво е, но помолиме да се дам, дали да се борим за учениците и за учителите. Добре, се молим и за учениците, а повече трябва да се молим и за родителите,
защото родителите не знаят какво правят. Не знаят какво правят с децата си. Разчитат на учители. Разчитат на не знам кой си. На какви бяха тия, дето ме питаш ти, психо... Аналитици. Какви бяха? Психоаналитици. Психоаналитици. На тек. Какво? Тива един брат ми вика, ла вика тук да се молим и той дошъл един такъв психоаналитик, той горкия по-зле от брата. Но викам, ти не виждаш, че той е много по-зле от тебе. Той е много по... Той психически не е добре точен. То колко знам, на 5 години ги сменява там психиатрата, защото те се натоварват. Те се натоварват от болните, тия болни са натоварени. Но да се молим, защото е страшно в България. По улиците върват хора психично болни. Във всеки вход, нашия вход, имат баба. Е, брат Жоро ще ви каже, влиза, Жоро е оре мудър един песник в гърди. Къде си тръгнал? Това са болни хора. Защо е така? Нека да чуят другарите управо. Защото унищожихте вярата на българите. Защото не въвеждате вероучение, тия деца да учат вероучение, да имат страх от Бога. Защото не е само въпроса за страха и знанието, а оние, които четат писанието, то има сила това писание да ги променя, да ги прави нови деца, да ги прави послушни, да бъдат кротки, смирени, себеотдайни на родители, на учители, променя ги. Не може, атеизъмът не може нищо добро да докара на България. Обаче тия нашите братя не могат да го разберат. Защото техните родители са атеисти, антихристи, а и те самите са такива. И когато аз съм свидетел, когато доктор Васил, какъв беше там, предложи, 4 пъти предлага да се учи вероучение в българските училища, за да бъдат децата научени на добродетели, на морал. Цялата аудитория на народ събра се изсмя. Се изсмя на това предложение. Разбирате ли какви хора са в народ? Може да има един-двама вярващи. Смее се за... А те ще го разберат, ама народа не е много късно. Нареждам ги тук и ще се молим по отдел. Има ли друг някой да прослави Бога или? Кажи, Крушка. Ами, здравейте, що аз имам самовидение. Един парцел и така долната страна наредени около 3 реда кошера и така бяха на изток кошерите, към слънцето, където да. И там, отдето се влиза портата, срещнах този, който отива да ги храни и говорихме нещо и той ми каза, отивам да храна кошерите. Не знам. Пчелите, не кошер. Отива да храни. Какво има? Отива да храни. Кошер, пчели. Да. И това беше. Какво значи тия кошери? Църквите ще ги. Господ иска да бъдем като пчелите. И всеки един кошер да бъде една църква. Обаче пчелите къде ходят? Какво взимат от цветята? Нектар. Не ядат шума и корен. Не ядат корен. Само нектара ви. От цвече на цвече. И тук стана дума за брат Христо и за тия книги. Четеш тази книги, като видиш нещо добро, запиши си го. Приеми го, като видиш злото, късай го и го изгори. Това е. А кой е тоя, дето храни пчелите? Господ. Господ ни храни. Да бъдем и като пчелите. Да не се изтълкува грешно, но трябва да ви кажа, че някога богомилите са проповядвали, че богомилите трябва да бъдат като пчелите. Като пчелите и те са имали, както християните имат
рибата като символ, те са имали пчелата за символ. Но дали е било така, ние знаем, че те са прохладвали други неща, които са криви, които са изопачавали Евангелието. Мъжа е създаден от Бога, жената от дявола. Така ли? Не е така. Не е така. Бог създал невидимите сили, дявола създал видимите. И това не е верно. Защо? Защото пише в Битие, първа глава. Бог сътвори небето и земята, Бог сътвори ангелите, Бог сътвори животните, Бог сътвори човека. Бог е Твореца, никакъв дявол. Дявола не е сътворил нищо. Той сътворил само лъжата и я е посял между хората. Добре. Друг има ли да послави Бог? Няма. Ами да се изправим и да се молим. Слава да бъде името Ти, всемогъщи Боже, погледни милостиво над нас грешните, помилвай ни, защото си много милостив и много жалостив и ние разчитаме на Твоята милост. Бъди милостив към нас, смили се, Господи, за ония, които са в утеснение. Ония, които имат нужда от утешение, души на истината, души святи, утеши ги, защото ние сме безполезни утешители. Ония, които имат нужда от изобличение, изобличи ги, защото ние понякога, когато изобличаваме, нараняваме. Но Ти си верен и истинен да изобличаваш така, че човеците да се свестят и да се опомнят. Господи, Ти знаеш, че има хора, които са дошли със своите болешки, със своите болести и страдания. И затова ние Те молиме, Господи, всички тия хора да ги посетиш, свише отгоре, да ги докоснеш със силата Си, да ги привдигнеш и да ги изцериш, защото Ти, Исусе, изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Ние Те молиме за Илия, Марцало, подари му, Господи, души спасително покаяние, да потърси Божието царство, а вярваме, че всичко останало Ти ще му придадеш. Молиме се за втори пастир в Конгрешанската църква да бъде избран в утрешния ден най-подходящия за тая цел човек, който да работи всеотдайно за просветата на братята и сестрите в Конгрешанската църква, да помага тези, които имат нужда от помощ. Молиме Те да, за сестра Златка, която има бучка на гърдата, Господи, Ти можеш да стопиш тая бучка и ние сме свидетели на изгорени туморни образования в гърдите на някои сестри, дори на един брат, който имаше буча на гърдата и тия стопи и унищожи. Молим Те и Златка да бъде между тях, между и царените. Молим Те за Радослав, за съвършено освобождение от алкохолизма. Той е поискал да го подкрепим в тази борба. Вярвам, че Бог ще се прослави в тази душа. Господи, благослови Радослав и раздържи го от демона на алкохолизма. Да се помолиме за сестра Траянка. Има много атаки и сърбежи по цялото тяло. Господи, освободи от този дяволски дух, който я мъчи и я притеснява. Молиме Те за дома на Виана. Молиме Те, Господи, и за Щерон, за който сме се молили много пъти и той вече е на работа. Пази го и помагай му да опази работа. Молиме Те за покаяние на дома на Александър. Молиме Те за покаяние на дома на Томислав. Молиме Те за покаянието на дома на Даниела.
милост, Господи, за проблемите на Мария, която е болна от Паркинсон. Молиме Ти за Тодор и за брат Георги. Молиме Ти за Румен. Да си намери подходяща работа. Молиме Ти за сестра Мария и брати Георги и семейството за мир и покаяние в този дом. Да се срещне Георги с подходяща жена, да създадат дом и семейство по Божията воля. Молиме Те за Иванка, която е инвалид и трудно се придвижва. Последно време губи равновесие. Молиме Те изследванията да открият причината. Молиме Те за покаяване и освобождаване от всичките грехове. Бог да благослови църквата си. Амин. Молиме Те за сестра Верка, Господи, и цария от хипертоничното сърце и сърдечната недостатъчност, което не се повлиява от лекарства. Стори милост над нея, Господи, ако това е демонично присъствие, смамри това демон. Заповядай му да напусне сърдечната област на сестра Верка и тя да бъде изцелена. Тя уповава на Тебе, Господи, и затова Те молим и побързай на помощ. Молиме Те за Троянка да я изцелиш и освободиш от всяка болка и всяко страдание. Господи, помогни Мариана да си намери подходяща работа. Милост за сестра Светлана, Господи, помогни в изцелението на зъбите. Милост за Радка, която има проблеми с белия дроб. Изцели я и помилвай я, Господ. Милост за Митко, който пуши, и ние Те молим да му помогнеш да остави цигарите. Милост за сина на сестра Мери Димитър, Господи, бъди милостив към него и в тия проблеми, в които се намира сега, дай изходен път, но по милост, Господи. Също благослови и сина Иван и внука й от починалия и син. И Радослав, и Марина, и Пламен, за Божията защита. Пази Марина и Пламен и пази ги от всяко зло. Мило за Красимира, Господи, да не я пуснат бесовете на омраза и да я озари Божия благослов да тръгне да ходи на църква. Не знам дали тая Красимира, тя чита и говори, че аз я мразя, а това е лъжа. За работа на Георги, на Пепа, на Веска, на Людмила, на Руми от Ямбол. Брати и сестри, благодаря на моя Бог и Спасител Господ Исус Христос. Бог ми цари и ме освободи от болката. Ваша сестра, слава на Бога. Да се молиме за сила
и утешение на Мариела от Ямбол, съпруга е починал и нека Бог да я утеши и да й помага, но да й помогне да откаже и цигарите и алкохола, защото сама не може. Смили се, Господи, и помилвай тия души и слава да бъде на името Ти. Молиме Ти също за Иван и Пепа. Благодарим и Ти за подобрението, което има Пепа. Те са в Германия и Ти се освободил от страха, който е необясним страх, когато се намира в апартамента си. Също Те молим за нейния брат Йордан, за неговото съвършено освобождение и царени. Мило за Елена от Пещера, която е болна, има щитовидната жлеза, но също има разсейки. Помогни и да се укрепи във вярата. Милост за Йосиф, Господи, да изчезне тая течност от челото му. Милост за Ваня от Добрич, стопи и изгори полипите в стомаха й. Милост за Добринка, 14 годишната, която я върна. 6 месеца беше в кома, но сега е хванал дух на лакомия. Смили си за брат Пламен и цари го съвършено. Смили си за Динка от Петрово, Старозагорка и Цария. Смили си за Здравка, за чеда внуци и правнуци, особено за Петър. Освободи го, сина и Петър, от наркотиците, Господи. Милост за сестра Петя, която е в чужбина и с много високо кръвно налягане. Молим за Ели, Бойка, Филип за работа. Молим те за сестра Елия, има подобрение. Но те молим за съвършено изчезване на болките в хранопровода и царение на щитовидната жлеза. Милост за Кирил и всички други брати и сестри, които са вързани от дух на хазар. Милост за Николай на сестра Цецка, помогни му да може да се концентрира и да бъде спокоен. Молим те за Дейвид, племенника на сестра Поли, и цари го съвършено. Сестра Марта се обади, че те са много по-добре с Николай, но те молим за съвършено и царение. Милост за съвършено и царение и благословение на Йонка и сестра Русица. Молим те за съвършено и царение на Ваня и Даниела, за благословение на Красимир, Гергана, Димчо и Димитър. Милост за Димитър, внука на сестра Гинка, мир дай в душата му и съвършено здраве. И цели Кристина на сестра Розали и освободи от този дявол, който измъчва, Господи, смили се за нея. Молиме те за Натка от Ловеч, има демонични нападения. Господи, помилвай я. Милост за Красимира от Левски гъ. Милост за Анелия за съвършено освобождение и царение. Милост за Симеон, Господи, майка му е починала преди два дни. Помогни му, Господи, смили се за него, утеши го, Господи, защото кои сме ние безполезни утечители. Милост за сестра Добринка, нейния съпруг си завина Георги, утеши и нея. Изцери Сандра съвършено и майка и Саша благослови. Господи, отново и отново те молиме за нашия приятел Мариан в Ахелой. Благодарим и ти за промените, но те молим и за съвършено и царение. Премахни болките от това залежаване по тялото му, Господи, и цари го. Да се изправи. Милост за сестра Здравка и особено за дъщеря Яна, която е в Германия. Подари съвършено здраве, за да може да се отгледа и възпита четирите си деца. Милост за Петя, Господи, и за майка и Тебенушка. Мир и радост дай в дома им. Разбирателство единомислие между майката и дъщерята.
за да протече силата на Святия Дух и да изцери петя, да изцери окото и коляното, и защото сме уверени, Господи, че Ти изцеляваш и очи, и ние сме свидетели на страха Ти изцери очите и на други хора. Смили се и за петя. Милост за сестра Цветелина, освободи от страха. Милост за Йордан, освободи краката му и говора му. Милост за Емил, Господи, вразуми го, вразуми го и укрепи здравето и силите ми. Милост за Румяна, Михаил и особено за Тодор, те молиме да вземе твърдото решение, което е от голяма важност за живота му. Смили се за Светла, която има проблем с белия дроб. Молиме те и за Евелина и цери крака й от град Игнатово. Милост за спасението и целението на Захари. Милост за Ваня, сестра Ваня, която има болки в ставите и коляно. Милост за това момиче, което е решило да се жени за мюсюлмани. Господи, дай му разум и мъдрост да разбере къде отива. Молим те за Георги от Етрополе, който се намира в депресия. Освободи го от депресията. Милост за брат Цветан от Западен парк и цери лицевия му нерв да може да се храни и да говори спокойно. Смили се за Тошо, който има болки след операцията. Премахни болките и не допускай никакво усложнение. Смили се и за жена му Снежка да бъде спокойна и да се промени отношението и към нейните близки. И сега те молим, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Прегледай умовете ни, прегледай сърцата ни, прегледай телата ни и когато виждаш, че не ти угодно, премахни го. Ние те молиме, като вярваме, че в тебе има сила за изцеление. Отче святи и праведни, защото в тебе е силата. Твоя е силата, твое е царството и твоя е славата. Съставят сила на изцеление, заповядай на твоите ангели, да дойдат в това събрание и да извършваш изцеление и операции на телата, духовете и душите. Развързвай и освобождавай всеки свързан или който и да е, да има, ако има някаква демонична връзка на духа, душата и тялото му с тъмните сили и с лукавите сили, изгори тая връзка. Унищожи и пропади дяволите от живота. Молим ти, Душе Святи, със силата на изцелението в Исус Христовото име, премахвай главоболия, изцелявай синузити. Тук имаше две сестри, които бяха дошли с синузит, но си отидаха, може би имат работа. Там, където са сега, по превозите, по метрото и където и да е, докосни ги изцели синузити. Изцелявай гърла, изцелявай уши, изцелявай очи, изцелявай зъби, изцелявай панкреаси, изцелявай жлъчки, изцелявай язви и премахвай колити, гастрити, изцелявай генитали, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбреци, стопавай песници, камъни. Господи, очиствай бъбреците на Твоите чада. Милост, Господи, изцелявай стави и кости. Премахвай болки в колената. Премахвай болки в кръста. Изцелявай дископати. Изцелявай душевни болести. Господи, толкова много народ има объркан, натоварен, обладан в България. Милост за България.
Милост за страната ни. Милост и за народа ни. Милост, Господи. И опази България от катастрофални земетресения, наводнения, урагани и други бедствия. Опази страната ни. И те молиме, ако е волята ти през следващия месец да имаме топли дни. И ако има студени, да не бъдат много мразовити. Нека бъде твоята воля за България. Амин. Утре ще избираме президент и ние те молиме този президент да бъде благословен от тебе. Амин. И народа, твоят дух да подбуди нашия народ и ние знаме, че твоят дух изпълва цялата вселена, не само цялата земя и може да стигне до всеки избирател и да подбуди този народ да пусне правилната бюлетина и да бъде избран правилният кандидат. Благослови и другия кандидат. Пази ги, помагай им да те намерят, да те познаят, да бъдат спасени и техните души, и те да станат канали за благословение на България. Слава да бъде на името ти! Халилуя! Господи, помилвай ни, моля те за всяка тайна молитва, която братята, сестрите са представили сега, която ние не сме изповядали, не сме се молили, но те се помолили на тайно. Въздай им наявета, радостта им да бъде пълна. А тези имена, които прочетах тук, Господи, изпоменах молитвата, молите, запиши ги на Божия трон и заповядай на ангелите си да дойдат и да изпълнят волята ти. Нека Твоята воля да бъде за всеки един от представените тук, за изцерение, за благословение, за утешение, за работа, и ако има и други такива нужди. Господи, помилвай ни! И сега всички заедно ние желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще
ще има край. И Духа Святи, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите, брат Панчо. Отче благи, ти ти вездесъщ Бог, ти виждаш всичко, ти знаеш всичко, ти виждаш всеки един от нас и ни прекарваш през твоя небесен скенер. Ето тези болни хора с вяра са представили твоите дрехи пред теб и се надяват на изцерение. Помогни им, Господи, първо да укрепят духовния ти мир и след това да бъдат укрепени и в плът. Да настъпи една хармония в живота им и усилване на вярата. Амин. Както разбирате и в нашия живот да има повече вяра и повече сили да устояваме на атаките на лукавите сили. Вярвам, Господи, че Твоята воля е съвършена за всеки един от нас. И ако ние те приемаме абсолютно чистосърдечно и добронамерено в живота ни, ще има много по-различни и много по-хубави неща. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас. Амин. За изобличението на всеки един, за поправлението на всеки един, за въздигането на всеки един, за изцерението на всеки един. И вярваме, че и за напред ще ни подкрепяш за всичко, което можеш и ще ни помагаш да осъзнаваме всички наши грехове, за да се покаиваме и да се изцеряваме напълно. Амин. Може да седнете. И ако има видение или откровение да бъдат изкладани. Ако не се молихме, началото на сестри спомена една сестра за освобождение от грехове, само че забравих името, не можах да го запиша. Едно черно куче, такова с каишка. Ами тази сестра, вие ти предлагате да се молим и ние се молим. Обаче тя трябва да дойде тук тази. Да я доведете, да си изповяда подирния договор, да приеме Господ за своя Господ и Спасител, да се молим и за отричане от наследствено вървенено, защото по много църкви се цитира Исаия, в който Господ казва, ще вложа нов дух и ще им дам ново сърце и тогава никой няма да отговаря за бащата, няма да отговарят за делата на синовете и синовете няма да отговарят за бащите. И от, на основание на това слово тия хора проповядат, че в Новия съвет край, няма наследствено управление. Обаче лекарите казват, че има. А има един случай в Новия съвет, където Господ казва нея, магиосницата, Изавел, тръскам на остеля, а децата й ще поразя със смърт.
Значи има и в Новия Завет същата история. Това се отнася за ония, които вече имат той едно в дух. Ония, които са магиосници, които се заръгават с глупости, антихристи, атисти. Той е закон, аз съм Бог много милостив, много жалостив, топилено поколение, благославям децата направените, но не оставям без наказание. Наказвам до трета, четвърта рода ония, които не слушат и които ме мразят. Това си стои. Ама той е стария завет. Е, стария, ама ние го виждаме в живота. Затова ония човеци, които са вързани, обладани, трябва да ги доведете тук и да се молиме, се молиме се, но те ако си стоят, ако не се каят, ако продължават да се занимават с окултизъм, няма да стават. Покаяние. Покаяние. Сестра Верка. Ето да. Една четка обикновена така за боя, чер с черни косми. Назам да чуе. Ако обичате, нека да му кажа и после ще ви кажа. Да, добре, добре. Като като говоря на вас, после ще ви добре. Черна четка обаче не бойдисва. Черна четка само, вижна четка. Черна. Да. Една черна четка обаче ни бойдисва ни чисти. Отстрани от себе си всички черни мисли, всички черни, нали, четах там в една книга, отива един пастир при една сестра и тя почва да му заплаха това, така, това, така, това, иначе пред нея имало една бродерия, бродирала, и той вземал бродерията и казал, леле, каква бъркотива от конци. Тя казала, е, бъркоти от конци, защото я гледаш от опаката страна. Я погледни от другата страна. Ао, каква хубава картина. И казал, сестро, това е и в твоята глава, бъркотия. Погледни на живота от другата страна, бе си. Абе, брата и сестри, погледнете от другата страна на живота. Има изпитания, има страдания, какво да правя сега? Сега какво да правим, ето, Николай ми се обади, майка му се замина. Този Симеон, майка му си отиде, един след друг. Така е, заминават си хората. Обаче, погледнете от другата страна, тия хора отиват при Бога. Ето, Мони казва, вика чудна работа. Като беше болна, страшна мъка, борба, да се... Сега като почина, някакъв мир настана в душата. Защо настана мир? Защото майка ти е при Бога вече. Майка ти е при Бога и Бог ти дава мир и те утешава Святия Дух. Не се чуди, не се... Какво ще правя сега без майка? Еми, всеки човек някога се разделя с майка си. Ами, добре ли е пирал тия майки, които децата им ги изпреварват? За тех добре ли? То това е живота. Това е. Добре, давай до там. За Димитър обаче не е на сестра. Да, не е на... Не е на... На сестра Гинка. Димитър. Веднага след сестрите имаш един Димитър. Да. Велосипед, така отгоре главен е велосипед. Но това е друг Димитър, който е от бележките там. Не е твой. Да, не, не е твой. След това спомена, не знам колко имена, за освобождение, за изцеление. И виждаме една телевизионна антена. Да, това е. Да. Това ще сигнали. Връзка с Бога. Трябва да се свържат с Бога. Тие, които са за изцеление, трябва да установят връзката, да викат. Първо те. Болен ли е някой, нека се моли. Това е заповед. Нека той, болния се моли. И тогава след това да призове църковните презвитери, да го помага с масло и молитвата, която с вяра ще предигне страдалеца. И да си изповяда греховете. Изповядате греховете си един за друг и молете се един за друг и ще бъдете изцелени. Сега знам, че ще ми кажат много евангелски път. Ние не изповядаме греховете си на един на друг. Ема тук пише един на друг.
апостол Ярко пише един на друг. Защо не щете на един, ами защото трябва да понесе малко срам. Това после е друбил. Казва и по-друг. Като почна се моли за сестра Марта, мина и на Йон, за сестра Йонка, Николай, Марта и Йонка, пред цялото време виждам една голяма месомелачка. Грах. Но няма ни месо, ни работи, ама месомелачка. Грах. Месото е символ на грах. И затова минавате през тия месомелачки. Бягайте от греха. Колко пъти говориме, за всеки грах след това има последици. Ние си мислим, направи го, па нищо не мисля. Не ти, ама ще мине след години и идва последица. Ако се изповяда и остави, пак ли? Няма наказание. Изповяда и остави греха. Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И ни очиства. Но ако ги крием беззаконите, не ходи им успех. Свети, ти много пъти го дава за свети Сириец, Сирин, Исак Сирин. Ефрем Сирин. Ефрем Сирин. Че през нощта некъде на Ушулов и в някаква кошара и откраднали овците и го подбрали заедно с другите. Той казва, Господи, защо? А, това не е за овците, а за кравата. Значи той е забравил, че некога е участвал в кражба, преди да стане светия. Да, той е освободил некога в кравата и... И сигурно е забравил, иначе ако е го изповядал... Забравил. А това винаги ми е така гложило сърцето. Викам, той само е забравил в светията. А, за брат Йордан той го няма. Дето идва тук с сестрата. Така виждам, ама отдалече. Не мога да разбера дали е пирамида, дали е конус. Ама ми прилича като на пирамида, такава, дето в Египет си ги виждал. Отдалече като гледаш... Ама окултно в този дом и те не искат и си... Жена му не иска да се разроват. Има нещо окултно там в този дом. Не може дъщеря да пищи от страх, без да има причина. Страха е от дявола. Що в един дом има страх, без причина, нищо не те боли, нищо не те плаши, не ти тропа, там има дух нечист, който те атакува. В този дом има нещо нечисто. Пирамидата е символ на окултизъм. Ти си ги гледал пирамидите. Отдалече, като гледаш, на конус ли ти прилича? Отдалече. Защото пирамидата ти си ги гледал. Отдалече. Да, много далече. А, така, от доста далече вижда, не може да видя дали е пирамида направена от... Няма значение, но, да е, пак но е светло, светло жълта такава, жълтеника. Е, нещо има око. За човека с лицевия нерв. Сърце. Как ги рисуват сърцето с една стрела, дето го пробожда? Ама някакси стрелата не го е пробола някъде отзад, зад сърцето. Ами не знам, може да е някаква клетва това, или някаква проклятие стрела. Сърце и това е кротичък, знаете го, Цецо, той е католски. На Бачо Киро, там дяко ли. Да. Получил е тук от лицевия нерв, изкривяване в устата и не може да се храни, не може да говори. Тя дъщеря му идваше тук, ама... И накрая за президента, като почнава се моли за президента, виждам така пред мен една дърворезачка от тия жълтите. Седи, ама не работи, така седи. Друг има. За изобличение и утешение Псалом 23. За Радослав, който е алкохолик. Виждам стар американски автомобил, такъв съвсем съсипан. За Митко, който също иска да се откаже от цигарите обаче, виждам една бяла квадратна къща, едноетажна, с червен покрив и от комина излиза бял дим. За безработните. Виждам една стълба,
която върви към небето, по-скоро стълбище, отива към небето и на всяко стъпало има по един човек. Търсете първо Божието царство и неговата правда и ще намерите и работа и всичко ще се намерите. В Здравка и за Яна виждам една автомобилна гума, джанта с гума, обаче от задната страна. Много мръсна. Покаяние на Яна. Мирния договор и дай. Започне да повери това, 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 това. Така, когато каза мини от глава на глава, от сърце на сърце за изцерение, виждам едно мъничко детенце, много малко, обуто с бели гащички, иначе голичко. Не знам, що така. Ами така не виждам Господ, голи бос. Като деца. И той гледа нас като на деца, иначе ако погледне като на възрастни, трябва да ни издуха и да ни измете. Така, за волята на Бога за България, многострадална държава. България е многострадална държава. Така си, много хора са страдали, много хора са били избити, концлагери, къде ли не. Това е многострадална, но защо е многострадална? Защото казва писанието, оставихте живата вода и си изкопахте спукани водоеми, които не държат вода. И решихте, ще правим рай на България, ще я направим рай и я направихме рай. От четвърто място по жизнен стандарт 39-та година в Европа, сега е на последно. Това направихме. Чуй молитвите на всеки един тайни явни. Този път виждам една джанта с гума, обаче хромирана, лъскава, чиста и гумата е чисто нова. Това виждам. И с една гума няма нищо да направим, трябва да има поне 4. Добре. Сега, за бележките, нали имаше разни хора? Да, имаше отделни бележки. Имаше един човек, Илия, в началото още първите бележки ли бяха, първата Илия. Виждам така, както косът има ни такива косачки, се коси трева. Да. За Илия коса, нали такава косачка. Имаше една жена Златка с нещо на гърдата, рак ли беше? Бучка на гърдата. Една змия, която е захапала нещо и дърпа, не знам как така злобно седи и дърпа. И така отвътре ми идва, има причина. Изповед. Има причина. Тая жена трябва да изповяда греховете си, защото е допуснала някакъв грех, трябва да признае, да се моли и Господ ще я освободи. За Иванка, една жена, която говори, много говори, така и нарежда с ръката. Не знам за какво беше от бележките, беше пак. Това беше нуждата. Кой е дал, знае. За Светлана, една Светлана имаше. Чешма, която тече. Виждаме, че тече, нали, такава чешма. И докато се молиме, пуща въздух, въздух и спре да тече водата. За нашия пламен кораб, виждам обаче в тъмнина, брат Петре, като нощно време кораб, който е в тъмнина за пламен. Пламен. Да. Виждам го така силуета, но е тъм. Ама кораб, виждаш така? Кораб, да, от тия старите кораби в едно време дето. Пламен ходи в църква, която е в тъмнина. И оттам идва и тук. Това е. Тая църква е в тъмнина.
За Йонка, едно момиче, виждам на врата едно сенджир, че има нещо виси. И тя така седи и го гледа, за Йонка. Нещо виси на едно синджирче на врата и като медальон или нещо такова. Нещо като медальон. Да. Има някакъв подарък. Някакво медальонче, нещо. Което това подарък я държи вързана, трябва да го изсвърна. За Мариан от Ахилони беше едно куче. Куче седи и така. Куче. Еми има някакъв пророк там, сигурно от малко се говори. И за Петя... Петя. Една стълба дървена, изправена, и една маймуна тича по стълбата, тъп-тъп-тъп нагоре. Добре това, че върви нагоре, но това ли е да не бие да е... кариерата в живота и да върви нагоре и да забрави Бога. Ела напред. Имаше един Румен спомена. Румен? Да. И от някаква раничка се показваше една глава на животинче и почна да се прибира надолу. Някакво такова малко. Кой е предложил Румен? Нали има тук разни бележки, Румен. Някой друг има ли някакво откровение, видение, сън? Нещо да е сънувал? Кажи, си страшно. Брат Пешо, аз сега като се молеше за този Цветан, за Цецо, да го слиша ли е ле? И ми така в ума ми дойде лечение с Нивалин. Инжекции с Нивалин. А, Нивалин да губи. Да, те лекарите знаят как да... Добре, ако ми се обади, ще го кажа. Да ги дозират, да. Така да се... Ама той сигурно е отишъл на лекар, той не може. Е, сигурно при мека ходих, нали, аз имах такова на лицевия, на лицевия, не? И при лека ходих, невролог, мога да ви кажа, нали? Ама дамо, той път да не се заблуждава, сега при това положение да отиде на лекар. С Нивалин, не знам. Нивалин ще му. Така, да. Вият една инжекция. Ами да си изправи. А Бог намира. Който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека не ни прави съвършенни във всяко добро дело, за да изпълняваме волята му, като върши у нас каквото му е благо, угодно, чрез Христа Исуса, нему слава, во веки веков. Амин. Алелуя.
благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Благослови. Аминь.